Създателю мой. Боже, ние ти благодарим ти, Господи. Ние ти благодарим ти за този изминал ден. Благодарим ти, Боже. Благодарим, че идват, Господи, нощните ни почивки, Татко. Господи, докосвай се тази вечер до всички наши скъпи брати и сестри. Ето ние събрани сме, Господи, защото ти казваш, къде са двама, трима събрани са в Мое име. И аз съм между вас. И ти благодарим ти, Татко, че ти заемал си централното си място. И ти благодарим ти, Татко, за всичко ти сме ти благодарни. За малко, за много, за всичко сме ти благодарни. Защото без Тебе, Господи, Боже, нищо не можем да сторим, но чрез Тебе всичко възможно. Алелуя, Татко мой! Благословено да бъде Словото Ти. Тази вечер, който очакваме да слушаме, Татко, нека Твоето Слово да се осияе в сърцата ни. Нека да се запечатва Словото Ти в нашите души. Боже, Господи, потреби тази вечер наши скъпи братя и скъпи сестрички. Благослови тази вечер това събиране, това общение. Господи Боже, докосвай се до пастира Пакри. Боже, Господи, помазвай тази вечер със Твоето прясно помазание. Господи Боже, дай му слово и деятелно помазващо слово. Господи Боже, всяко слово, Господи, да влезе дълбочините в нашите сърца. Святи Боже, ето ние сме събрани. Господи, Ти знаеш всяка нужда, всеки проблем, Господи, на наши брати и сестри, защото Ти казваш, молете се за един и други, за да оцелеете, за да оздравеете. Боже, ако вършихме нещо знаено, незнайно, волно, неволно, прости ни, Боже, за този изминал ден. Алелуя, Татко, благославяй, Господи Боже, семействата на мои братя и сестри, които, Господи, сме включени. Господи Боже, докосвай се до тяхните семейства, докосвай се, Боже, до всички братя и сестри, остранично, Татко мой. Боже, ние не знаем нищо, но Ти казва да се молим. Ето ние се молим. Ние издигаме, Господи, пред Твоите нозе, наши братя и сестрички. Докосни ги, Господи, тази вечер. Боже, прослави си в тяхните семейства, ако са болни, Татко, Господи Боже, ние се заставаме, ние заискваме, Господи, пълно освобождаване, пълно изцеление на наши братя и сестрички, които сме включени на това общение. Святи Боже, Исусе, докосвай ги, Боже, тази вечер. Прослави си, Господи, в тяхния живот. Отче святи Боже, докосни си, Господи Боже, до брат Митко, който от Бургас, който е включено, брат Васко, Господи Боже, и всички останали. О, халелуя! О, баба Зерахани! Алелуя! Святи самогъщи, Боже мой! Докосни ги тази вечер. Нека, Господи Боже, сърцата ни да бъдат все повече ревностни, повече запалени, да запалиш ни повече с любов, с повече единствено, повече разбирателство. Господи Боже, нека любовта Ти, Господи Боже, да гори, Господи, тази вечер в наши скъпи брати и сестрички, Господи Боже. О, защото любовта, тя не завижда, тя не мрази, тя обича. О, Господи Боже, помогни ни, Господи Боже, всички да бъдем, Господи, подобни на Теб. Господи, да приличаме на Теб. Господи Боже, дай ни топли сърца, дай ни единствени сърца. Господи Боже мой, докосвай ни тази вечер, излей помазанието си тази вечер върху всички наши брати и сестрички, Боже мой. О, Господи Боже, какъвто проблеми да има, Господи, ние се съединяваме, ние заискваме в Тебе, Татко.
Господи, моля Ти се за милост тази вечер, Боже. Издигаме Ти, Боже. Исусе, брат Митко, който е Българ, въпреки че не го познаваме, но Ти го познаваш дълбочините в сърцето му. Господи Боже, с Твоите рани тази вечер пораси го със Твоята кръв и втири болката му. Освободи го, Господи, от немощта. Освободи го, Господи, от всякъде. Да бъде свободен, да бъде повече огнен, повече кръстовител за недавно. Отче святи Боже, издигаме всички заедно. Алелуя! О, святи Боже, ние се молим за Варна, ние се молим за Спаруко, пред пастор Фахри, Господи Боже. Моля Ти, Господи Боже, изпращай, Господи, работници. Господи, защото нивата е доста и голяма, работници няма. Изпращай, Господи, всяко сърце да жадува за Тебе, всеки да Ти потърси, Господи Боже мой, да бъдем и повече пламени, повече огнени, Боже мой. Моля Ти, благославяй църквата си, благославяй Ти, Господи Боже, помазвай църквата си, Исусе Христе. Нека силата на святи Боже Дух да се докосне, Боже, в Аспарухо, Господи Боже, църквата. О, душата ми боли, когато гледам, Господи Боже, че не идва, Господи Боже, но Ти казва, където са двама, трима, и аз съм между вас. О, халелуя, Татко мой, докосвай се, Боже, тази вечер. Тези, които имат нужда от нещо, Господи Боже, колко главни, колко жадни има, Господи Боже, нахрани ни, Господи, повече с Твоята храна, храна, която не се разваля. Алелуя, святи Боже, докосни си, Господи Боже, Исусе, и до правниците ни, Боже. Ние стигаме, Господи, пред Тебе, правниците ни, Господи. Боже, Ти виждаш, Господи, всеки изминал ден, Господи Боже, хората се изтърмозят, хората, Господи, се разболяват, хората станаха самопобърквани. Господи Боже, разум и мъдрост дай на правниците ни, Господи Боже. Нека Духът Ти да ги води към правилно. Боже, отвори тяхните умове, отвори тяхните сърца. Господи, да се грижат за народа си, Господи Боже. О, халелуя, святи Боже, докосни си, Боже, и до моето семейство, докосни се, Господи Боже, послави си, святи Боже, аз го чакам, аз го получавам, това пълно изцеление между моята дъщеря Цветелина, между мене, Татко, но аз съм изцелена с главите на Исуса, аз съм изцелена, аз съм благословена, аз и моя дом ще служат на нашия скъпи Татко. Благодаря Ти, Татко, за тези нощни почивки. Дай ни тази вечер благословени нощи, Господи, мирни, спокойни. Покривай цяла България със Твоята свята кръв, Господи Боже. Оставаме си, предаваме си в Твоите бащини ръце. Слава и почет на Тебе. Алелуя. Амин, амин. Слава Богу, Господа. Спрете микрофоните, ако обичате. Днеска спрете микрофоните. Микрофонът. Микрофона спри, брат, моля. Изгреши. Спри микрофона, спри микрофона. Да. Слава Богу, Господа. Днеска темата ми ще бъде много интересна и по-скоро наистина виждаме времената, всичко тека на своя край. Стъпка по стъпка всичко тека на своя край. Виждаме войни, слухове, земетресения, наводнения, бедствия, лъжеучения, заблуди, всичко слово се изпълнява. И темата ми днеска ще бъде: не е важно кой ще спати от тази земя, а кой ще се посрещне после. И ще ви кажа защо. Понякога като хора наистина гледаме
хората около нас да бъдат наистина да им добро име, да наистина да отгледаме деца, внуци, грижим за тях. Това са нормални неща. И виждаме времената какви сега. Много често наши деца са по чужбина и внуци са на чужбина. И правилно се човек остарява така и си казва: ей, децата навънка, аз кой ще ме спрати от тази земя? Искам да ти кажа, не се притеснявай. Кой ще се спрати? Но помисли си, кой ще посреща там. Това е по-важното. Защото вижте, в Словото Екклесиаст казва така Соломон: и ще се върне пръста в земята, откъдето е дошла, и духа се върне при Бог, който го е дал. Значи виждаме, че пръста ще се върне пръста, духа ще се върне при Бога. И сега в Откровение на Йоанна, ще прочетем няколко стиха. Откровение 22 глава, това е последната книга на Библията, Откровение. Последната глава казва така: ето идва скоро. И у мен е наградата, която давам да отплатя на всеки го според делата му. Аз съм Алфа и Омега, първият и последният, началото и края. Блажени, които изпред веките си, за да имат право да дойдат пред дървото на живота и да бягат през портите на града. Слава да бъде на Господа. Сега наистина някой ще кой има право влезе там. В Библията казва така, че в него не ще влезе нищо нечисто. Значи времето на тази земя е време, в което човек иде при Бога, покайва се, Бог очиства греха, който има, дава му сила да се освещава и стъпка по стъпка наистина вървим по този път към небето. И имаме тази увереност, че когато ще при него, ще се в нашия небесен Отец. За жалост, много хора преминават през тази земя. Не се запитат къде ще отидат, при колко ще отидат. Много хора казват: това е живота, я ще пи, но си на това остава. И това е тяхто разбиране за живота. И казват: това е Русията, това е всичко. Обаче разберете ма, Бог има вечен живот и този живот е всеки, който вярва в него. Всеки, който вярва, ще бъде спасен, как казва Словото Божие. Така че, сега трябва да има ясна представа. Откровение 21 глава, точно за този момент, в който и видях ново небе, нова земя, защото първото небе и първата земя преминаха и море нямаше вече. Видях и след тега новият Иерусалим, да се от небето от Бога, приготвен като небяста, украсен за мъжа си. И чух силен глас от престола, който казваше: ето, скинията на Бога е с човеците. Той ще обитава с тях, те ще бъдат негови люди и сам Бог, техният Бог ще бъде след тях. Слава да бъде. Колко чудно това, вижте. Създател на небето и земята, вечният Бог ще бъде с нас и ще бъдем вечно с него. Колко хубаво нещо. Той ще обърши всяка сълза и отчете им, и смърт не ще има вече. Какви обещания има? На тази земя смъртта е най-голямата, наистина най-лошо нещо. Човек колкото е хубаво да живее, как ще идва смъртта се отива, когато не познава Бога. А не знаеш, че смъртта е затваряш за тази земя и отваряш на Божието царство. Ще дам с малко стихове за това нещо. И казва така: ни плач, ни болка, първото премина. И седящият на престола рече: ето, подновявам всичко. И казва: напиши, защото тези думи са верни истини. И рече ми: сбъднаха се. Аз съм Алфа и Омега, началото и краят. На жадни ще дам даром от живота, от извора на водата на живота. Който побеждава, ще наси тези неща. Аз ще бъда Бог и той ще бъде син. Слава да бъде на Господа. Значи, да вижте, нашата вяра, че и ние, като им при небето, ще им праше небесен Отец. А тези, които няма да Бога, за жалост, Бог ще бъде съдия. Тези, които няма да Бога. Но Словото Божие се казва, че Бог е създал небе за неговите, за хората. Но за жалост, когато хората творят спасителя, ще паднат на място наречено ад. Там вече дявол е паднати ангели сега. И някой каза: да, какво ще има в небето? Сега много пъти се ми задава въпроса: какво ще има в небето и коя е гаранция, че бъде там? Гаранцията е именно Словото Божие. Това, което Бог е обещал, той е верен да го изпълни. Ние като хора много пъти обещаваме много неща, но нямаме силата да ги изпълним. А Бог, това, което обещава, той има силата да изпълни това, което е обещал. И Словото Божие казва така: Коринтяни, аз пред както е описано, каквото око не е видяло и ухо не е чуло, и на чешата си не е дохождало, всичко това е приготвил Бог всеки, които го любят. А на нас Бог открит това, че с духа, поне духът издирва всичко, даже и Божие дълбочини. Няма как да опишеш в небето. В земя апостол Павел видя небето, но нямаше какво да каже. Дойде на тази земя, но не беше разрешен да говори. Няма как по-човешки се опишете вече неща. В семейството се казвам: говоря по-човешки, не му разберете, а говоря за вече неща, кой ще разберете? Наистина така. На тази земя се иска вяра в Бога.
И нека ти по него ще видиш как се нещата. И сега, но важно е, наистина, от нас искам едно устояване и ходене с вяра в Бога. Ще кажа, защо ако човек се откаже или тръгне назад, по пътя обратно, той след ще бъде спасен. Сега много пъти задават въпроса в интернет, чета, ако човек тръгне след Бога, ама после се отклони от пътя и тръгне по широкия път, ще бъде спасен. Няма бъде спасен. Няма бъде спасен. Ще кажа, защо Езекил 17 глава, там казва така: ако праведният човек цял да върши правилни дела, а накрая започне да върши делата на честивите, нито едно от тези добри дела няма ще се правда. Ще заедно ще останете пада. И обратно, ако човек е цял живот неправилен, върши много лоши неща и накрая сетината на живота си, както разбрали кръста, се покая, Бог ще го спаси. Виждаме, че важно е да се устоява с Бога. И важно е да човек да разбира на къде тръгна, на къде върви. Вижте, Лука 13 глава казва така: подвизавайте се, старайте се да влезете през тясната врата. Защото ви казвам, мнозина ще стараят да влязат, не ще могат. Сега, когато мнозина ще стараят, какво значи? Уше лесно пък, какво няма да могат? Вижте, защото много хора стараят днеска влязат чрез ритуали, традиции, пазени на дни. Какви ли не неща правят? Ритуали, казват, това ще ме приведи при Бога. Не. При Бога е отива само чрез Христос. Исус каза: аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота и никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. И на 10 лет така: аз съм вратата. През някой някой ще е спасен. Така че спасението е само чрез Христос. На фона тези всички милиони религии има само една единствена вяра в Исус Христос. И тя е, която води към небето. Така че и после каза така: след като стане домакинът и затворя вратата, и вие като станете вън, значи видите, че има време. И Бог сега време на благодат. Но когато стане време, Бог ще дойде и ще вземе свои си и вратата ще бъде затворена. И тогава каза така: ще дойдете, ще хлопате, ще викате: Господи, Господи, отвори. А той в отговор ще каже: не ви познавам откъде сте. Това е, вижте ми какво става сега. Много хора ще чуят тези думи, не ви знаят откъде сте. За жалост на истина, това е истината. Затова човек трябва да помисли кой, как ще посрещне горе. И това зависи от тебе и от мен. От това отношение към Господа, към Бога. Ако ти вярваш в Христос, ако си го приел, ако живееш с Него, ще се приеме като твое дете. Но ако ти вярваш в религия, ритуали, в традиции, в много други неща, в суеверие, и не шиш при Бога и Бог ще не те познам. И каза така: тогава ще започнете да казвате: ядахме и пихме пред тебе, и в нашите улици си проповядвал. И какво от това? А той ще рече: казвам ви, не знам откъде сте, махнете се от мен, вие всички вие, които вършите неправда. При малко казах: направда, незаконие, небето не влязат. Това е важно, когато е при Бога човек, да разбие колко е важно да се покая истински, да го последва и да върви с него по пътя към небето. Стъпка по стъпка, това е процес на освещение. И сега, ще дам ви, някой ще каже наистина, къде е гаранцията, че бъдем там? Гаранцията е, каза Словото Божие. В Словото Божие имаше един човек, един разбойник на кръста. Много пъти го давам този човек, като пример. И този човек беше на кръста до Христос. Началото и двамата хулиха Господа, подиграха се на Господа, заедно с останалите. Но в един миг, малко преди светлина свят каза: Господи, ние с него сме лоши хора, заслужаваме да бъдем тук. Той вече осъзна кое е. Това е реално създаване. И каза: ти си Бог. Господи, спомни за мен, когато дойдеш царството си. Исус му каза: такива хора към тебе, там не ми трябва небето. Така не му каза: не. Той му каза: истина ти казвам днес. Днес ще бъдеш с мен в рая. Значи рая виждам, че колко е достъпен. Кога? Когато човек се покае. И аз мога да кажа, че когато човек се покае, има надежда, че когато затвори чистата земя, ще го отвори в Божието присъствие. И се казва: още днес. Сега има религии и учения, които така, че душата спяла, някой ден ще събудиш. Не. Заспиваш се този свят и събуждаш. Помните, Лазар беше в гроба. И му каза: Лазаре, събуди се, излез. Той каза на учениците: Лазар спи. Така че той каза: Лазар, така че живота ни, всичко е пряката на Бога. Пръста, тази пръст съвърне пръста, духа, чакат при Господа. И тя да има надежда. И тя да искаме наистина да стараем да бъдем огонни на Господа, да можем да чуем Неговия глас, да каже: ела, добри и бедни стува. Малко се бъде, много ще поставя. Така че наистина, както и как, ще има хора, към които ще ги прегърне, ще ги сълнем, ще има други, ще каже: ма не се не познавам. Така че важно е наистина как ще бъде Господ към нас. Сега, в Йовсен, на това, че сме християни,
Това не значи, че на тази земя ще имаме масов. Ще казва, защо? Има такива учения. Казват, няма страшно. Бог е с нас, ние сме с него и деца. Бог е богат, и ще бъде богат и се получава се един такива учения. И хората летят, ако Бог е така. Но това не е верно. За жалост не е верно. Бог е Бог. Помните, когато дойде при Христос един човек, един младеж, който каза, Господи, ще следвам къде ти видиш, Лука 9 глава. И тогава Исус каза, не си снимат ли горища, ти снимат гнезда, човешки си няма да посъне. Какво му обеща? Богатия младеж, когато дойде при Господа, каза, Господи, учителю, какво трябва да прави да получи вечен живот? Исус го погледна и каза, пъти заповедите. Той каза, ти не ще нападат гласа си. Тогава погледна и възлюбен и каза, едно и ти остига. Иди продай всичко, ще имаш, знай мен ти и ще имаш съкръща на небето. Защо не ме казваш, че само ще почне кой ще почнем? Защото той каза, тъмно ще видят Божие царство, уния, които оплават на богатството си. Богатствата, парите, съкръща дават на човека едно скришно оплавание в тях. И една фалшиво оплавание. Те не могат да спасят никога. Парите не го спасят. Но този, който спасява нашия Господ. Иска се вяра. Сега, в Йов 7.1 самия Йов каза така. Живота на човека не е ли воюва, не е ли борба. Наистина така. Всеки един от нас в живота си всеки един изпита какви трудности. И така е. Защо? Защото живеем в един свят, където княза е Сатана. Това е самата истина. Сега не разбира се, много хора казват наистина Бог е с нас. Да, той е с нас. Ние сме с него. Но разберете, в този свят има Бог, който е жив. Има и дявол. Има ангели, има и демони. Има и сили духове. Всичкото е в този свят. И ние живеем тук в този свят, но ние сме Божии деца. И Словото Божие казва така, знаем, че ние сме от Бога, а целият свят лиши в лукавие. Ще какво става? И нормално, когато света около нас има дявол, има демони, има нещи духове, нормално да има понякога и трудности. Но, знаем, че когато да припоминаме, Бог е с нас. В 14 глава, самия апостол Павел, когато създаваше общества заедно с Варнава, той проповядваше, получаваше и ги екипираше, да могат да бъдат готови, да знаят, че ако и да преминават през трудности, Бог няма да ги остави, трябва да са готови. И каза така, след това проповядваха благовестието в този град и придобиха много ученици. Върнаха се отново назад в Листра, Икония и Антиохия. Те бяха създали общества, продължаваха, после върнаха да ги утвърждават. И утвърждаваха душите на учениците, като ги увещаваха да постоянстват във вярата и ги учиха, че през много скърби трябва да бъдат Божие царство. Много скърби. Тук не значи да ще нямам, ще натъпчи дявола. Не. Само думи, че на тази земя ще преминаваме през своите неща. Но целта е Бог да изобличи Христос в нас. Всеки един ще премине през много неща. Целта Бог е Христоподобие и да добре в небето. Ако днем Словото Божие учениците му, погледнете, докато Христос беше с тях, ще беше наред. Добре, когато Исус за мен костана, Петър и Йоан направиха едно чудо на Петдесятница, после затвора, биха ги. И казаха, почнаха да приказват за Исус. И изляха и се радваха и продължиха. Стефан набиха с камъни. Яков безглавиха. Познаете, апостол Петър го беше с краката надолу. И всички повечето от апостолите и ученици умряха мъченически. Но те продължаваха да следват Господи. Исус казаха. Помните, имаше едни ученици в Яна 6 глава, когато Исус проповядваше, казвам, който не иде тялото ми, не пие кръвта ми, няма да дам с вечността. Те казаха, о, тежко е това учение, кой може да го слуша? И стръгнаха. Тогава Петър беше там. И когато си каза, Петър, видиш ходите? Петър каза, приколите им, Господи, само при тебе има дума вечен живот. Това е много важно да видим. Тия ученици, в другото Евангелие, как казваше, когато Исус им даде власт и сила, те вършиха в Христовото име много неща. И като се върнаха, се радваха, Господи, в Твоето име, безсъдно се покоряват, болно се изцеляват. Исус каза, не се радите с тези неща, радите се, че имената ви са написани в небесата, имената. Важното е, че не сме там, нашето написание. Исуса познава по име. И иска да се познавайки него, вярваше да го следваме. Бог е жив и днес. Да се обесърчаваме. Сега, Псалом 90 си вижте кога сега. Говори от този човешкия живот. Значи, трябва да имаме реална представа къде живеем, през какво преминаваме. Разберете ме, има Бог и сме негови деца, но има и дявол. Той се опитва всеки да нарани хората. Йоанна 10 така. Йоанна 10. Къде се идва? Да открадне, заколи и да погуби. А Исус казва, аз дойдох да имате живот и то изобилен. Човек между двете неща. Дявол да изкушава света, изкушава хората и им показва друг свят, друг живот. Казва, това е живота, я ще пиете, радвайте се. А Бог казва, има и друго, има вечен живот.
Едното се приема с виждане, другото се приема с вяра. И Словото казва така, вижте, в Псалом 10 се казва така: дите на живота ни са обикновено 70 години, или където има сила 80 години. На най-добрите тях са труд и скръп, защото скоро преди ходят и ние отлитаме. Интересно, вижте колко правилна кратка. Дите са 70-80 години, но и най-добрите тях са трудни. Да, това е света, в който живеем. Но и трябва да се обезсърчаваме. Словото Божие, Исус каза Словото Божие: света имате скръп, но аз победих света. Това е много важно, че наистина, ако за този свят, за хората света, живота свършва с смъртта, ние знаем, че смъртта преминаеме в небето, именно в нашия вечен дом. И сега в Вяна каза така, виж къде е надеждата си, в Вяна 16 глава, ти две сте, тук говорим на учениците, но той е всеки да към нас. Ето стана час, даже дошъл да се разпръснете всеки при своите си и мен да оставите сам. Обаче не съм сам, защото Отец е с мене, така казва Господ. Това ви казах, за да имате в мене мир. Света имате скръп, да дързайте, аз победих света. Слава да бъде на Господа. Наистина, ако няма борби, ако няма трудности, не трябва да се обезсърчаваме. В първи Йоанна 4 казва така: този, който е във вас, е по-велик от този, който е света. Тук говори за духа. Света дявола е. Този, който вас е Святия Дух. Святия Дух е по-силен, по-мощен. Святия Дух е Бог. Няма такава сила от този свят, която да се пребори с духа, дявола. Няма такава сила. От нас иска да вярваме, да следваме Господа и да се надяваме на Него. Даже понякога да спъваме, да падаме, ставаме и продължаваме. В притчи, вече ще кажа така: праведният и 7 път да падне, Бог няма да го остави. Още предвидение. Така виждаме обещание, че в пътя, който имаме да вървим, ако и да падаме понякога, ако понякога не става трудно и тежко, Бог няма да я остави. И мога да кажа, че животът е едно голямо предизвикателство всеки от нас, но как ще излезеш от него, как ще продължиш, зависи само от тебе. Има хора, които се обезсърчават, се отказват, казват: това не е за мен, и рухват, заминават. Но има хора, които вярват в Господа, се спасяват. Сега, има две алтернативи: живот с Бога или живот без Бога. Живот без Бога е да живееш ден за ден и да нямаш никаква надежда. А живот с Бога е да имаш надежда, знаеш, че Бог е твой баща, си неговите и Бог ти дава вечен живот. И днес ти имаш надежда, че когато ще свърши, ще бъдеш при Него. И нещо повече, още на тази земя, ти ще взеш Неговата милост, Неговата благодат, когато се молиш с Него, когато общуваш с Него. Така че по-добре се вярва в Бога, отколкото се неверие. Сега, Библия така, че има широк път, който води към ада, и тези път, който води към небето. В притчи 16:25 се казва така: има път, който се вижда прав в очите на човека, но краят му е пътя към смърт. Така че живота, който живееш, може да ти хареса, може да ти куде наред. Ако Господ гледа там, краят му е лош. Много се казва, когато вървиш по един път, народно да запиташ: тази дестинация, къде е последната спирка? И ако последната спирка е където не ти хареса, не си смени курс на своя живот, смени автобуса. И ако наистина че живееш без Бога, се от този свят, кажи: Господ иска да бъда с тебе. Се от автобуса, където са Божието присъствие, кажи: Господ иска да бъда с тебе. И тогава, когато наистина поставиш Господ на първо място, тогава ще започнеш да разбереш, че има нещо много повече, много по-ценно. Този свят всичко отиде на своя край. И тук Словото Божие казва така, че в живота ни ще има победи, ще има и понякога, може би ще чуем какво да правим, когато преминаваме. Но искам да кажа, че дори тогава, когато идват трудности, които разбираме, продължавайте да се молите на Бога, да очаквате от Господа и да знаете, че Бог е добър. Бог няма да остави. В Стария Завет Бог казва така: даже майка, карануница, да забрави случващите, аз пак няма да те оставя, аз пак няма да те забравя. Колко по-силно обещание. Бог никой няма да остави. Така че, сега, когато става дума за отношението в този свят, ние трябва да четем Словото Божие и наистина да разберем, че това е истината. И сега Словото Божие: ако светът е мрази, знаете, че мене преди вас е намазал. Това говори за духа на този свят. Ако бяхте от света, света ще да люби своето. А поне не си от света, но аз идвах от света, затова света е мрази. Помните думата, която ви казах: слугата не е по-голям от господаря си. Ако мене гониха, и вас ще гонят. Ако се опази моето учение, и вас ще пазят. Защо ще ви сторят поради моите име, защото не го познават онзи, който ме е пратил. Значи, понякога може да има проблеми в този свят с хората, които без някаква причина. Дявол използва такива моменти, разберете ме. Но когато си с Господа, не се притеснявай.
значи Бог няма да остави. Бог има винаги изходен път. Сега, в Римляни 8 глава 18 стих, самия апостол Павел казва, че той, който преживее на тази земя, не може да обесърчи, не може да се сравни с това, който Бог не е обещал. Казва така, понеже смятам, че сегашните времени страдания не се заслужават да сравнят с славата, която има от към нас. На тази земя са нещата, което да преминем, това е временно, а в небето има нещо, което е вечно. И целта е именно това. Самия апостол Павел, знаете какво казва в Филипяни? Дано всяка гласина до Христовото възкресение. Всякак. Ма ще падам ли, ще ставам ли, кой ще аз бе, не значение. Важното е да бъда там. Така че за християните е важно да седнем Господа, да бъдем с Него и Той ще не е сила стъпка по стъпка, по лека, да извинем по пътя. Той знае къде е. Защото Той самия пътят. Слава да бъдем Господа. И сега, Христовото бъде каза, аз победих света. Какво значи аз победих света? Той дава една надежда. В този свят наистина нещата, които обикновено обесърчават хората, понякога идват болести, идват страдания, идват много неща. И понякога се човек иска да е, от вече няма отърване. Има отърване. Има Бог. Твоят живот е в ръката на Бога. И тук Словото Бога е така, да не се смущава сърцето ви. Вие вярвайте в Бога, вярвайте в мене. Така че, ние вярваме в един Бог, за който няма нищо възможно. Целият свят е Неговата ръка. Той е нашия спасител, той е нашия свидетел, той е всичко за нас. Така че въобще не се обесърчаваме. И сега, в Яна 16 глава, 27 стих, когато Исус каза на своите апостоли, той знаеше какво ще стане. Той знаеше, че той ще замине, ще почнат гоненията, ще почнат спощенията, нормално е като хора се страхуват, се оплашат. Но ще им казва така, мир ви оставям, моят мир ви давам, аз не ви дам, как света ви дава, да се не смущава сърцето ви, нито да се бои. Сега не се притеснявайте. Я се много признайте мира на Бога, това е нещо много уникално. Когато човек е в Христос, около него много ще могат около него, които са неприятни, но когато мирите в него, той гледа спокойствие нещата, значи Бог има контрол. Нищо не става без Бога. Но когато мира го няма, човек вече размущава, става смущение и тогава става страшно. Това не знае какво решение да вземе. И важно е винаги мира на Господа да бъде в сърцата ни. И в Словото Божие казва така, Римляни 8 глава казва Словото Божие казва наистина, че Бог е с нас и той няма да стане, няма да не забрави. Значи Римляни 8:32 казва така. Онзи, който ни пожали и своя син, но го предаде всички ни, как не ще ни подари заедно с него и всичко? Бог даде Христос за нас. И в тази дума всичко значи, че той е този, който няма да остави, няма да забрави. Това, което необходимо, той ще ни подари, когато се молим на него, когато очакваме от него. Слава да бъдем Господи. Искаш всичко в основата си именно любовта, с която Бог ни е въззибил. И казва така, кой ще отлъчи от Христовата любов? Скръп ли? Или отеснение, гонение, или глад, голота, беда или нож? Защото е писано, убивани сме заради тебе цял ден, считали сме като овце за клане. Не, защо ставим повече от победители, чрез този, който ни е въззибил. Поне сме уверени, че нито смърт, нито живот, нито ангели, нито власти, нито вещина, нито дълбочина, нито кой да е друго нещо, ще може да натлъчат Божията любов, която Христос нашия Господ. Нищо няма сила да натлъчи. Значи, здравим се с Господа, вървим се с Господа, той ще заведе там за Христос. Не трябва да се обесърчаваме. Слава да бъде Господа. И Словото Божие каза, повече от победители. Знаете ли кой ще значи повече от победител? Ще дам пример, скоро една стичка казала една стичче. Сега, боксера Иван Холифилд отива да би бокс и печели бокса среща и взима теме няколко си милиона. И отива жена му къщи и го чака. Отива и дава чека. И жената е повече от победител. Тя не се е била, но получава награда за това. Що към тези неща? Бог ни подарява вечен живот. Не е по заслуги. Не е по това, че някой от нас е нещо. Поради неговата милост и любов. И Словото Божие е повече от победители. Чрез Христос. Слава да бъде на Господа. И важно е, вижте как. И какво да кажем? Ако Бог е от към вас, кой ще бъде против вас? Няма такава сила. Няма такава сила, която станеш срещу Бога. Така че, ако Бог е нашата, ние сме Негови. И нещо, което е важно, дай че човек как да има мир с Бога. Вижте, това е много важно. Аз съм виждал в този свят хора, които притежават много пари, обаче вечно са намръщени, нямат мир в сърцето си, защото вижте света, не може да е нещо, което го няма. Не го дава. Може да правиш много неща. Да имаш голяма къща, кола, пари, богатства, обаче Божият мир го дава само Бог. И този мир идва, знаете кога? Когато човек вярва в Господа. В Римляни 5 глава казва така. И тъй, оправдани чрез вяра, имаме мир с Бога, чрез Христос нашия Господ. Мир с Бога. Това е най-велико. Ако преди това човек е бил бунтар,
живел е в грях спрямо Бога, бил е бунт против Бога. Няма как да даде радостта, няма как да има мир. Може да има всичко, обаче мира го няма. А когато човек се покая пред Господа и приеме Господа, идва Божия мир. И тогава ви кажете, да, Господи, аз знам, че съм Твой. И всичко, което става, знам, че Ти е в контрол. Всичко е пред Твоята ръка. Слава да бъде Господа. И така словото бъде Христовата любов. Значи това е нещо велико, разберете ма. И дали словото може да каже, че Христовата любов ни принуждава. Сега дума, тя ни дава разбиране за това, какво е правил Той за нас. И наистина, когато разбираш какво е правил Бог за тебе, ти искаш наистина пренегачен да кажеш, Господи, да, аз знам, че Ти му обичаш. Искам наистина да живея за Тебе. Искам да покажа наистина, че си го направил на празно. Защото вижте, много хора примерно не оценяват жертва на кръста. Като че Бог е дължен някому. Бог не дължи никому нищо. Бог подарява вечен живот. И когато човек повярва в Господа, осъзнава, че наистина Той го направи за теб и за мен. И това ти дава сърцето, че огън да гориш за него. И после казва така, защото Христовата любов ни принуждава, като разсъждаваме така, че понеже един влада всички са умрели. Това дума, че Христос умря за всички хора. Че Той умря за всички, да не живеете, че живите за себе си, но за този, който за тях умря да възкъсна. Вече, този, който вярва в Господа, вече има друг фокус. Фокусът не е този свят. Фокусът вече да бъде на огън на Господа. Вижте, ще казваш какво начин. Сега, преди да вярваш в Господа, си имал своите мечти и желания. Примерно искаш да станеш добър шофьор или добър лекар, искаш нещо добър специалността и това е твоят фокус. Учиш, ставаш лекар, после ставаш доцент, професор, да, това е добро. Обаче, при Бога, Бог има нещо друго за тебе. И когато при Бога вече, кажеш, Господи, научи ме наистина, желая да ти бъде верен. Най-много с това, което вършиш в този свят, Бог ти дава служение. Виж какво служение казва сега. Цялото небе средата, когато тя грешно се кае. Интересна работа. Когато един грешник се кае, цялото небе се радва. И когато ти се участваш в този радост, това е нещо, което дава и на тебе удовлетворение. Че ти си казал на някой за Господа, и той е чул и повярвал и се спасил. Цялото така небе се радва. Друго, за което се рада небето. В Матея 25 глава, от 36, Словото Божие казва, че когато дойде човешкия син, ще разделя хората на две, както овчара разделя овцете кози. И тогава те, с които дясно му ще каже, гладен бях и ме нахранихте, жаден бях и ме напоихте, в тъмница бях и ме спокоихте, болница бях и ме посетихте. Все неща, които са елементарни за нас всеки ден. Но качи при ги пропускаме. Но по притча казва така, ако някой заема на сиромаха, той заема на Господа и Бог ще му даде. Представете се какво забрат. Тези хора виждаме, дето обикалят по улиците, някакъв път просят, някакъв път бъркат казаните, някакъв път хората гледат са на тех приближения. Това са хора, създадени по Божия образ и подобие. Да, човек е изпълнен в това състояние. Подай му ръка, не го сочи с пръст. Нали сега кажеш, този пропаднал. Да, той е пропаднал, но той е Божий човек, той е Божие творение. И Бог желание е сега чрез нас, хората, които познават Господа, да покажем любов и милост. Ти Словото Божие казва, любовта ще я познаят. Ако любов няма, нищо не сме, разберете ме. Може да е много дарби, може да имаш много таланти, може много хубаво да приказваш, обаче ако нямаш любов, да кажеш, нищо не сме. Слава да бъде на Господи. И сега казвам, победа на греха и смъртта. Какво значи това? Смъртта може да е победена, и ще се победи. И даде и нас тази победа. Сега дума, вече не се страхуваме от смъртта. Всичко Словото Божие казва така. О, смъртте, къде е победата ти? О, смъртте, къде е животът ти? Казва така, животът на смъртта е греха. И силата на греха е законът. Но, благодаря на Бога, който ни дава победата чрез нашия Господ Христос. Защото това за греховете, да има вечен живот. И наистина това са много чудни работи, които наистина няма как човек да ги осъзнае. Обаче не ги приеме с вяра. В Йоанна 11 глава, когато говорим скоро за Лазар, който Бог възкръси, тогава Исус каза, че един човек си думи пред Марта, пред сестрата на Лазар, каза така. Аз съм възкресението и живота, който вярва в мене. Ако да умре, ще живее. И никой, който е жив, вярва в мен, няма да умре, дойка, вярваш това. И те каза, да, Господи, вярвам, че си Христос. Видите колко елементарно. Той каза, който вярвам, че има вечен живот. Бог не иска нито парите, нито имота ни, нито къщи, нищо не иска. Иска само вярата в сърцето. И Словото Божие каза, Амос 5:6, потърсете Господа и ще живеете. Еремия 2:13 каза така, и ще ме потърсите, и ще намерите това, което търсите цялото сърце. И човешкият живот се лъкуташе между греха и между вечността. И човек избира света или вечността. Сега Римляни 6:20 си казва така, защото заплатата на греха е смърт, а Божия дар е вечен живот в Христа Исус нашия Господ. И сега, увереността, която имаме за всичко това е чрез Словото Божие.
В първия четвъртка, онзи, който е още повелик от този, който е святен. Който е онзи, който е в нас? Това е Святия Дух. Значи, Бог Отец, Господ Христос и Святия Дух, това е Бог е триединен. Бог, че Святия Дух идва в нас, прави ни храм на Духа. И иначе това е силата, чрез която ние може да се преборим срещу всяко нещо. Грях, изкушение, всяко нещо има силата в тебе. И път каза, и не знае, че вашето тяло е храм на Святия Дух, който е в вас, който имате от Бога, и вие не си свои си. Виждаме, че самото присъствие в нас ни прави, че да бъдем Негови. В Яна 1.20 казва, уния, които го приеха, Бог даде право да се нарекат Божии чеда. И всичко да става именно чрез Святия Дух. Слава да бъде на Господа. Мисля, в Тимотей казва така, относно Святия Дух. Че Бог не е дал дух не на страх, защото Бог не е дал дух не на страх, а на сила, любов и си благодарение. Сила, виждаме, че силата е именно от духа, от Бог, който е в нас. Слава да бъде на Господа. В Захария 4 казва така, не чрез сила, не чрез мощ, но чрез духа ми казва Господ силите. Слава да бъде на Господа. Това, което е важно вече за нас, да прибъдем и да постоянстваме в Божие Слово, води към победа. Това е много важно да видите. Божие Слово Бог го остава наистина, чрез което ни дава вяра, учи, насърчаване, наставляване. Целта е каква е? Целта е все повече Христос да бъде изведен в нас. Че Словото разбираме наистина, Бог много се усъвършенства. Вижте, в Тимотей каза много важно, много интересно какво прави самото Слово в нас. Каза така, цялото писание е Бог и полезно за поука, за обучение, за поправяне, наставление в работата, за да бъде Божий човек усъвършенстван, съвършено приготвен за всяко добро дело. Че Словото Божие, Бог да подготви за нещата, които имаме да живеем. Слава да бъде. Така че не се обесърчаваме. И наистина, когато говорим за пребъдване, тук се включва четене, разсъждаване и наистина живота в духа, че Словото Божие. Чети го и се покорявай и Господи научи това, което чета и да мога да го практикувам, да го живея. И тук Ефесяни казва така, ще сега. Най-после, заяквайте в Господа и силата на Неговото могъщество. Заяквайте. Значи, има време, когато идваме при Бога като Негови деца. Да, когато човек е дете, бащата го държи за ръка и говори. А когато потраса, баща му го оставя, че семечек на си нататък. Понякога Бог ни остава така, вече започнем наистина с вяра в Него, с Словото Божие, да припадем в Него, наистина да растем в Него. Слава да бъде на Господа. Покорство и живота в Бога. Сега, и нещо, което може за последно ще кажем, победата, която печели християнина, не е печели поради това, че е много силен или много правилен според своите дела. Победата става чрез вяра в Господа. Именно тази вяра, която Бог ни дал, тази вяра има силата и действа чрез нас. И че сега казах Словото Божие така. Защото всичко, що е родено от Бога, побеждава света. И тази победа, която е победила света, е спечелена от нашата вяра. Нашата вяра, която е. И примерно към аз малко вярвам. Вярата, която отправям към Бога, тя е наистина силна. Има хора, които мислят, че имат силна вяра. Някой вяра в Бойко Борисов, друг вяра в правителството, друг вяра в президента, друг вяра в много неща. Това е вяра, човешка вяра. Вярата в Бога, това е нещо уникално. Самият този, който вярваш, че той е силен. Слава да на Господа. И кой побеждава света? Ако не е този, който вярва, че Исус е Божий син. Слава да на Господа. Това е много важно сега. Сега победата света. Когато говори света, тук има предвид временните видимите неща. Я сега много пъти. За завесата на тези видими неща стои дявола. Той пуска изкушенията, пуска хубавите неща, походите, всичко. Това е дявола. Но за завесата на Словото Божие стои Бог. И от човека зависи какво ще избере. Вечността или това, което дявола предлага. Сега, вярата това са невидимите вечни неща. И важно е като християни да правим разлика. Кое е от Бога, кое не е от Бога. Понякога хората се изкушават, вършат много неща, като май не трябва да прави това или това. Но тъй, когато идват изкушенията, помоли се, Господи, дай мъдрост. Ето, искам това да направи или това. Какво да направя? В Яков 1.5 казва така, ако някому от вас не отстига мъдрост, нека проси вяра. Така че вярвам, че Бог е нашия баща, ще даде мъдрост, когато не знаем какво да правим. Няма да ни остави. И сега, важно е да имаме правилно отношение спрямо този свят. Света е място, през което преминаваме, разберете ме. Света не е място, където искаме да бъдем много добре, всичко да бъде дали тип-топ. Вижте, Словото Божие казва така, не знаете, че приятел света е вражда против Бога. И тъй, който се добие приятел на света, става враг на Бога. Значи света, този свят не може да дявола предлага хвърли изкушение и се хващаш, тръгваш. Това е опасно. Господи, дай ми си, дай ми наистина това, което е необходимо, да мога да живея с тебе. Самия Петър каза, живейте като пришелци, хора, които преминават, се минават.
Бог този, който ще няма да остане, няма да забрави. Не дей се прилича в този свят. Света има една цел, да изкуши хората, да ги върне там, където не се е дявола. И вижте, Филипени, самия апостол Павел казва така, дано всяка гласия до Христовото възкресение. И тук ще прави сега много хубаво изповед на Филипени. Бих желал така да не прочетем. Наистина важно за нас като християни казва така. Но това, което беше за мен придобивка, като само четах за Христа. А преди всичко, защото като загуба всичко това преразходно нещо, познаването на Господа Христа, за което изгубих всичко и ще на всичко заизмет, само Христа да придобие. Каза всичко ще на забаклук. Само Христа да придобие. Това е най-важното, най-ценното. И сега идва един въпрос. Скоро бяха в интернет. Пасторе, кажи сега, ако някой повярва в Господа, но след време започне да живее в този свят, като други в този свят, ще бъде спасен и ще бъде в небето. Ако продължи да живее така, аз им казах, няма да бъде в небето. Ама що каза? Ами защото викам, грехът е това, което ще го закарат от друго място. Заплатата на греха е смърт. Вижте сега, предупреждава. Исус казва Словото Божие, че познаете истината и истината ще направи свободни. Обаче, това е много хубав стих, обаче ще много сега. А ако човек познае истината, но се върне към греха, знаете какво става сега? Става страшно. Ще познаете истината и ще направи свободни. А Исус ти казаха, ние сме Авраамово потомство. Видите. И той каза така. Истина ви казвам, всеки, който върши грях, слага на греха. Ами слугата не остава вечно по дома. Син остава. Проче, ако синът си ще бъде наистина свободен. Ако човек повярва в Господа, но се върне обратно, този свят, ще отиде следно с този свят пада. Няма да спаси, за да не спаси. Няма такова учение. Зато Исус каза, който отстои до край, той ще бъде спасен. И важно е за нас като християни да поставим Христос на първо място, да го следваме с цяла същност, да кажем, Господи, наистина желаем да бъда с Тебе. Нашия живот показва къде иска да бъдем ние. С Него или с другия. И да казва така, да знае, че комуто предават себе си, като пътсично ги, слуги си този, който се покорявате, било греха, който да кара смърт, и на посланието, което да карва живот. Слава да бъде на Господа. И завърши с един стих, който казва така. И тъй, да не струва греха, вашето смъртно тяло, да се покорявате на Неговите страсти. Много важно, кога канем да струва в нашия живот. Исус или греха. Ако струва греха, от теми пада. Ако струва Христос, от теми в небето. Нека Бог да благослови. Нека да съвсем чрез това слово. Бъдете благословени. Амин. Амин. Слава на Господа, да ви пасторе. Слава на Бога и на вас.